Ето ни! Дом, сладък нов дом! Местим се в зоомагазин! На малкият зоомагазин, не го видях преди! Аз съм Уитни Бискит, а аз съм като Бритни Бискит. Близначки сме. Какво става с мен? Животните говорят и аз мога да ги разбера. Чакай, да не би да каза, че може да ни разбираш. Най-малкият зоомагазин затваря. Трябва ни някой, който да ни помогне, някой, който ни разбира и комуникира с нас. Сетих се, трябва ни Блайт. Защо аз? Ти си единствения човек, който наистина ни разбира. Добре, добре. Ще помогна. Трябва да спасиш магазина до утре. Какво? Кога?